работите и вече три пъти сте канен да вземете участие в вечерата. Гала вечер, да. Конкурсът е British Petroleum портретна награда. Аз се класирах 2007 година. Да. Това е най-престижният портретен конкурс. Спонсориран от British Petroleum, иначе се организира от Националната портретна галерия. А гала вечерите или така наречената портретна гала вечер или портрет гала, това е една много хубава изява или събитие, чрез което те набират средства. Тя е с благотворителна цел, да, патрона е Кейт Мидълтън. Последните години придобива все по-голям и по-голям авторитет. Там, за да поканат, той, за да участва човек, трябва да бъде забелязан от Националната портретна галерия и да получи специална покана. Да, въпросът ми е по-скоро на вас, как ви повлия това участие, всъщност третото участие? Ами... По какъв начин ви се отрази? Прекрасно. Хората, които се интересуват в тази област, забелязват, оценяват определен автор постиженията му или... Да. Така че тези изяви са много добри за всеки човек, който е могъл да участва. Много високо признание. Изключително високо признание, да. Защото това вече... Вие не участвате в изложба, която е в частна галерия, да кажем, или нещо, а участвате в изложба, която е музейна институция. И тази музейна институция, Националната портретна галерия, може би най-престижната портретна галерия в света. Да. Така че вие вече участвате на съвсем друго ниво. Дори това не е една много скъпа или луксозна частна галерия. Дали има такива галерии, които вече имат статут на почти като музеите да дирижират, как да го кажем, модата в изкуството, но все пак Националната портретна галерия е една институция, която е изключително ниво. Да.